Искам да направя бързо пояснение на последното видео и после да помислим какво е триене до момента в който блокът се движи. В последното видео започнахме с неподвижен блок. Знаехме, че успоредната компонента на силата на тежеста върху този блок беше 49 Н в посока по наклона. И когато блокът беше неподвижен, Казахме, че трябва да има противодействаща сила и видяхме, че това е силата на триене и тя трябва да е 49 нютона в обратна посока. И те напълно се уравновесяват. Казахме, че ще приложим малко повече сила, докато не успеем да плъзнем този блок и той да започне да ускорява надолу. И казах, че ще продължа да прилагам малко повече сила, докато не стигнах до 1 нютон и после блокът започне да се плъзга. В този момент, когато започна да се плъзга, прилагам този един нютон тук. Вече имаше 49 нютона сила или компонентата на гравитационната силната сила в тази посока. Общо действаме с 50 нютона, за да започнем да го плъзгаме, за да преодолеем силата на триене. Това, което искам да уточня, е, че през цялото време силата на триене не е константа равна на 49 нютона. Когато не се занимавах с този блок и успоредната компонента на силата беше 49 Н, тогава силата на триене не беше 49 Н. И когато започнах да го натискам, да прилагам малко сила, може би приложих 1 десета от 1 Н, тогава силата на 3 не беше равна на 49,1 Н, понеже силата не беше достатъчна, за да се задвижи това. После увеличих силата на половин ньютон и общата сила в посока надолу стана 49,5 нютона. Но ако това все още не се движеше, тогава силата на триене все още напълно му противодействаше. Силата на триене в този момент трябва да е била 49,5 нютона, чак докато общата сила в посока надолу не е стигнала до 49,999999 49 нютона. И после силата на триене все още беше 49,990,999 нютона, чак докато стигнах до 50 нютона. И чак когато стигнах до 50 нютона, блокът започна да се плъзга, който ни казва, че силата на триене сега, или поне силата на статично триене, не може да навакса това и блокът започна да ускорява надолу. В този неподвижен сценарий силата на 3 не се промени, когато прилагах повече или по-малко сила в посока надолу. Като разяснихме това, нека вземам един различен сценарий. Нека прерисувам същия блок, понеже всичко това става объркано. Имаме същия блок и както казахме в предишното видео, сега приемаме, че това е дърво върху дърво. Това е наклонът. Това тук е блокът. Знам, че компонентата на силата на тежеста, която е успоредна на равнината, е 49 Н. Знаем, че това е 49 Н. Знаем, че компонентата на силата на тежеста, която е перпендикулярна на равнината, намерихме това преди 2 видеа, е 49 по корен квадратен на 3 Н. Знам, че този блок не ускорява в тази посока, така че трябва да има сила, която противодейства на гравитацията в тази посока. И това е реакцията на опората. Тя отива в тази посока с 49 по корен квадратен от 3 нютона. И вместо да приемаме, че този блок е неподвижен, нека приемам, че се движи с постоянна скорост. Сега разглеждаме случая, при който блокът има постоянна скорост. И за целта на това видео ще приемем, че постоянната скорост е надолу. И постоянната скорост 2 е равна на, да кажем, 5 метра в секунда надолу по наклона. Може да кажем в посока, която е успоредна на повърхността на рампата. Тоест, в тази посока тук, това е постоянната скорост. Кои са действащите сили? Много внимавай. Може да ти се иска да кажеш, че тук има сумарна сила. Движим се. Може би сумарната сила причинява движение. Но помни, това е много важно. Това е първият закон на Нютон. Ако имаш неоравновесена сумарна сила, тя ще накара тялото да ускори. А тук не ускоряваме. Имаме постоянна скорост. Тук не ускоряваме. Ако не ускоряваш тази посока, това означава, че силата в тази посока трябва да е уравновесена или, както още казваме, балансирана. Тоест, трябва да има някаква сила, действаща в точно противоположна посока, която не позволява на това да ускори надолу. И трябва да е точно 49 Н в противоположната посока. Както можеш да си представиш, това е силата на триене. Това тук е силата на триене. И разликата между това видео и последното видео е, че последният път силата на триене беше статична. Дори при 49 на тялото беше неподвижно. Трябваше да продължаваш да буташ, докато не стигна до 50 нютона и едва тогава то започна да се движи. А тук виждаме, където виждаме, кутия, където виждаме тяло, което се движи надолу по наклона с 5 метра в секунда, не знаем каква сила е била нужна за преодоляване на статичното триене. Но знаем, че има някаква сила на триене, която не позволява на тялото да ускори и която поддържа постоянна скорост. Нека сега пресметнем стойността. Един друг коефициент на триене. Това е коефициентът на кинетично, често се казва динамично триене, понеже сега движим тялото надолу. Често коефициентът на статично триене е различен от коефициента на кинетично или динамично триене. Коефициентът на динамично триене ще го запишем тук. Това ще е равно на силата на триенето, или трябва да кажа големината на силата на триене върху реакцията на опората? Трябва да кажа върху големината на реакцията на опората. Можеш да намериш това експериментално. Първо, ако просто наблюдаваш цялото това нещо и знаеш масата на блока, то .е. знаеш тази компонента на гравитацията, която отива в тази посока. Ако знаеш, че този ъгъл е 30 градуса от последната ситуация, можеш да намериш коефициента на кинетично триене. И хубавото на това е, че по принцип ще е вярно за всеки два материала, които са като тези. Може би е определен вид дърво върху определен вид дърво или определен вид шкурка върху определен вид шкурка. И после можеш да направиш това, за да направиш прогнози дали наклонът е различен или дали масата е различна или дали си на друга планета или дали някой натиска върху този блок. Това ще промени силата, действаща в нормална посока. Като имаме това, нека намерим коефициента на кинетично триене. Силата на триене тук, напълно неутрализираща успоредната компонента на гравитационната сила, е 49 Н. И реакцията на опората, силата на контакт между тези две неща, блока и наклона, е 49 по корен квадратен от 3 Н. Получаваме едно върху корен квадратен от 3 и нека сметна това с калкулатора, за да намеря реалното число. Имаме едно, делено на корен квадратен 3, което ни дава 0,5 и просто ще го закръгля. Това е равно на 0,58. И тук няма мерни единици, понеже мерните единици се съкръщават. Това е измерване без мерни единици. Интересното нещо тук е, че по начина по който поставих задачата, коефициентът на кинетично триене е по-малък, ако приемем същите материали, отколкото беше коефициентът на статичното триене. И за някои материали може да не са толкова различни, но за други материали кинетичното триене може да бъде много различно от статичното триене. Не можеш да видиш, не можеш да видиш ситуация, при която коефициентът на статично триене, поне доколкото аз знам, да е по-нисък от кинетичното триене. Но ще виждаш ситуации, при които коефициентът на кинетично или динамично триене е по-малък от коефициента на статично триене. След като това нещо се движи поради някаква причина и ще теоретизираме защо това може да е така, триенето е малко по-слабо, отколкото когато нещо е неподвижно. Можем да кажем това по принцип, че коефициентът на кинетични триене е по-малък от или равен на коефициента на статични триене. Ще мисля за това малко по-задълбочено в следващото видео.